В отчета за изтеклата година на президента и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев, той няколко пъти изтъкна ангажимента си към решаване на проблемите във въоръжените сили. Президентът отбеляза, че в диалог както с Министерството на отбраната, така и при срещите си с личния състав са търсени отговори на проблемите в армията. Президентът призна, че е влезнал в ролята на лош пророк, но въпреки това не са се вслушали в предупрежденията му и голяма част от договорите за поддръжка на техниката са подписани с закъснение, което ще забави изпълнението им с година-две. Бяха предприети уместни, но все още недостатъчни стъпки за преодоляване на некомплекта от личен състав и повишаване на неговата мотивация. Средствата за ремонт на авиационната техника се заделиха много късно и ефект може да има едва след година-две. До тогава нальотът остава опасно нисък и рискът от авиационни произшествия ще продължава да расте. Темповете на разработване на програмата за развитие на въоръжените сили 2032 изостават от усложняващата се среда за сигурност. Трите проекта за видовете въоръжени сили не могат да решат дълбоките организационни, структурни и технологични проблеми на българската армия, които изискват всеобхватен подход. Два пъти в речта си Румен Радев разкритикува решението на комисията по избор на изтребител за военновъздушните сили, като акцентът беше върху отношенията ни с Европа. Свикнахме скандалите у нас да се вихрят възходящо с годините. Но бутафорният конкурс с изтребителя извади порочния стил на управление на международната сцена. Запоставени като надежден партньор, погазващ предварително разписани и възприети в съвременния свят норми. След провала на големите енергийни проекти, модернизацията на въоръжените сили засили убеждението, че България губи суверенитет и не е в състояние сама да взема стратегически решения. Защо се възмущаваме тогава, че не ни пускат в Шенген и еврозоната? Въпрос на доверие. А то не се печели с неуморна декламация на евроатлантическите ценности, а с тяхното осъзнаване и прилагане. Според държавния глава е необходима радикална промяна на политическата среда и модела на управление. Доверието на гражданите в държавността трябва да се възстанови, а това преминава през възмездието. Държавният глава апелира прокуратурата и МВР да навлязат в старателно отбягвания периметър на властта. България се намира в критичен момент от своето развитие. Преди една година в тази зала пред вас заявих, че обществото ни трябва да отстои демократичните си права и свободата на словото, и да се пребори за налагането на върховенството на закона. За съжаление, българската демокрация ускорено губи позиции. Свободата на словото е обект на преследване. Последните критични гласове в българския ефир и изтъкнати професионалисти се притискат с инструментите на властта. По последни данни на Българската народна банка, изминалата 2018 година е истинска катастрофа за чуждестранните инвестиции, а затварянето на предприятия е трайна тенденция. Президентът припомни, че през миналата година е наложил вето на 7 закона, като парламентът се съобрази само с едно. 5 пъти е сезирал Конституционния съд, като в единият случай Народното събрание само е отменило сезираните от държавния глава разпоредби. Румен Радев беше категоричен, че единението изисква надмогване на партийния егоизъм и личните амбиции в името на националните цели.